Днес е ден за размисъл преди утрешния втори тур на местните избори. Политическата агитация в деня за размисъл и в деня на изборите остава забранена. Остава забраната е за разпространение на резултатите от социологическите проучвания преди края на изборния ден. В неделя ще се гласува. В 196 общини ще се произвежда втори тур в поне едно населено място. В 105 общини ще се произвежда втори тур за кмет на община. В 18 града, които са областни центрове, ще се произвежда втори тур за кмет на община. В 441 кметства ще се произвежда втори тур за кмет на кметство. В 31 района ще се произвежда втори тур за кмет на район. Гласуването започва в 7 часа и приключва в 20 часа. Изборният ден може да бъде удължен с 1 час по преценка на Централната избирателна комисия, ако пред изборните помещения има желаещи да гласуват. Удължаването може да бъде най-много с час, до 21 часа. Право на глас имат хора с българско гражданство, навършили 18 години, които имат регистрация по постоянен и настоящ адрес на територията на страната към 26 април, не са под запрещение и не изтърпяват наказание лишаване от свобода. Гласуването ще е само и единствено с хартиени бюлетини. Освен двамата претенденти за кмет, гласоподавателите могат да изберат и опцията «Не подкрепям никого», но това не влияе на резултата. За избран ще се счита кандидатът, събрал по-голямата част от гласовете. В повечето райони в София, Пловдив и Варна ще има два избора – за кмет на община и за районен кмет. За втори тур полицаите ще охраняват 7012 секции. С 19 са по-малко от подвижните избирателни секции от общо 162. Охраната ще бъде с около 9000 полицаи.